Се казвам Реджеп Мехмедов, кметски наместник на село Манаса от 2017 година. Сварих в селото около 30 жители. Постепенно, може би заради инфраструктурата на региона, хората са отишли към градовете. Но в момента жителите са на селото са около 10. Гледаме да даваме пример в, за селата в цяла България да бъдат така подредени. Нищо, че нямаме много население. Ама просто моята идея е да се държи чистотата, най-напред в мене е чистотата и подредбата на самото село. Държането ми на селото, да, които минават от селото, просто да им прави удоволствие и постепенно да може да се връщат в селата. Сега, значи, няколко къщи са изкупени. Може би това лято ще си почнат да си правят ремонтите. Предполагам, че ще почне да се увеличава, защото просто самото село е на такова место, което има много добър въздух, чист. Като всеки кметски наместник ще е кмет да е, ако така се отнася към работата си, може би селата след някой друга година ще живнат. Но много е важно инфраструктурата. Ние сега, например, имаме път, който свързва Североизточна България с Велико Търновска област, който е най-прекият път от Североизточна България към Търново. Понеже свлачищно местото не искат да... Проектът е направен, значи няма кой да почне да го прави. Проектът е направен, трябва от областното да се даде някакво становище, да може да се направи и ще живни. Целият район тук нашия, селата, примерно Манастирца, Горица, дори и Бракца да е включено, ще живнат. Той е път пречи най-много на обезлюдяването на селата в нашия район. В момента сме в двора на читалище Христо Ботев в Манастирца. Двата паметника са на основателите на самото читалище, които са загинали в гражданска война в Испания. На тях да се благодарим, че това читалище го е имало. Сега го има, но нямаме население. Книгите, които бяха вътре, още имам книги. Около 300 бройки книги ги пратих на бесарабските българи в Молдова. Паметниците ги реализирахме с помощта на общинския кмет. Просто отидох да го помолих да не седят така на празно. Просто търсихме варианти. Единият вариант излизаше много скъпо, другия вариант малко по-евтино. Това ни излезе някъде около 2000 лева, двата паметника. Гледахме какво най-евтиният вариант е, но хубаво останали. За мен станаха хубави нещата. Нека който мине да види кой е да речем Йордан Кънчев, кой е Тодор Добрев. Просто на снимка да ги видят кои са хората, основателят на самото читалище. Накрая пожелавам на всички манастирчани да бъдат живи и здрави и да не си забравят родния край. Молбата ми е поне на годината два пъти да посетят селото си.